Това ден продължава, уважаеми зрители, в динамичната обстановка, в която не е ясно дали отиваме към избори или към подновяване на преговорите между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България. След всичко изречено през последните 24 часа и краха на преговорите, върнати е изпълнен мандат, ама с несъгласни цели 11 министри да са част от такъв кабинет на Мария Габриел. Спирам до тук с обобщението, защото доста говорихме и доста анализирахме. Продължаваме сега обаче. През първо лице гледам към Ружа Райчева, колега журналист от Off News, която е в парламента. Може да ни каже нещо ново, което се е проявило през последните минути. И също така, разбира се, какво се говори в кулуарите, до които журналистите нямат достъп, но минават от време на време депутати покрай тях. Сега и другия ни гост е Еди Папазян, също колега журналист, но от 24 часа. Еди, здравей на теб. След малко обаче ще ти дам думата. Ще изчакаш малко. Ружа, здравей, към теб разкажи ни, знае ли се нещо ново след брифинга сутринта на Борисов и изявленията на останалите политически лидери в последствие? Здравей, Лора, не се знае нищо, няма нищо ново. Факт е, че тук хората са по-тихи от обичайно и има едно напрежение по коридорите ново, което ми напомня на 45-46-то Народно събрание, когато всичко се разпадаше и в това пространство на хаос може да се образуват всякакви течения, и мисля, че това наблюдаваме в момента. Какви са така нагласите, до които стигате вие на терен, дори в неформалните си разговори? Ако пак казвам, имате възможност да говорите неформално толкова много с народни представители заради ограничения ви достъп, но все пак има ли нагласи в действително за подновяване на преговорите? Има едно голямо условие от страна на ГЕРБ СДС, и то е извинение за красивото лице на мафията, използвано към Мария Габриел определение, но и не само. От другата страна пък Денков също разказа интересни неща за преговорите в интервюто си пред BTV и заяви обаче, че има разумен начин да се продължи напред. Атанас Атанасов също се е изказал по темата. Ще предложа на колегите да се върнем към преговорите. Изобщо, какви са нагласите? Нагласите са изключително смесени и мисля, че някои части от сглобката искат избори. И това започва да става ясно. Можеш ли да ги очертаеш, кои са, извинявай, че те прекъсвам, тези части? Да. Аз смятам, че ГЕРБ са готови за избори, Демократична България са готови за избори, докато Продължаваме промяната и тайната съставка от сглобката ДПС не са готови за избори. И това е защото разположението на държавата, глава за ППДПС, в момента ги устройва от различни гледни точки, разбира се. ПП в изпълнителната власт, ДПС с бетонирането си в регулаторите, което не иска да се промени. И всъщност там е голяма част от конфликта ГЕРБ-ППДБ, въпросът е ДПС. Сега, понеже спомена ДПС, ще си позволя още един въпрос и тогава ще се обърна към Еди. Вярвам, че няма да ми се разсърди. Но нещо, което пропуснах да попитам нашия колега Нели Тодорова, която включихме преди малко, е следното. Певски заговори за споразумение. Текста на споразумението казва, той го писахме лично с Кирил Петков, съгласувано е с ГЕРБ. Да. И казва, още нямахме никаква претенция към него и всичко беше изяснено. За кое споразумение става дума? Споразумение, коалиционното споразумение или там прословутия документ с хиляди възможни имена или за някакво друго споразумение? Мисля, че става за друго споразумение. Изобщо, и между другото, и аз се обърках от тези думи на Певски, защото, доколкото знам, той не е бил част от преговорите. Днес, освен това, тук лидера на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че е разговарял с Кирил Петков за ротацията и че е имал някакъв лист на своето бюро. Доколкото знам, и Бойко Борисов не е участвал в преговорите. Т.е. тук се въртят няколко паралелни преговори с тези, които ни се измиват очите на нас. Т.е. има доста неща, които очевидно са неясни и ние не ги знаем, за да ги анализираме в някаква, кой знае каква дълбочина. Еди, давам ти дума. Да. Кажи, ако имаш финално изречение. Много бързо просто искам да кажа, че всъщност битката е за предизбирателите. Не е свършило нищо. Не дей да затваряш, ще пренаберат колегите, може би не ме чуваш, но отивам към Еди. Еди, време е да чувам и твоя прочит на ситуацията. Благодаря ти още веднъж, че се съгласи извънредно да се включиш в нашия ефир. Затова си от разстояние. Както казах за те винаги. Аз ще опонирам на колежката, че ДПС не са готови за избори. ДПС винаги са готови за избори.
ДПС са като една, как да кажа, такава част от бойните сили, които са за бързо реагиране. И те винаги, абсолютно винаги са готови за избори и винаги са готови да получат резултат мъничко по-висок от резултата, който са получили преди това. Така че те са готови за избори. Факт е, че продължаваме промяната, не са готови за избори. И факт е, че в момента ГЕРБ СДС флиртуват открито с Демократична България и то главно с ДСБ. Защото аз не съм си правил сметки, но при едни бъдещи избори не е ясно дали ГЕРБ СДС плюс ДПС плюс ДСБ, т.е. депутатите на ДСБ, няма да имат 121 гласа. Това е най-интересна формула, която би трябвало да се разгледа. Я пак кажи ГЕРБ, СДС, ДПС и... И депутатите от Демократите за силна България. Между другото, пак да спомена колежката Нели Тодорова, понеже я включвахме преди малко и тя в финала на нейното включване допусна и варианта с случилото се тип тройна коалиция през трети мандат на ДПС. Допускаш ли такъв вариант или това се струва по-малко вероятно? Съмняваме. Признавам се, че това ме съмнява. Защото самия факт, че ГЕРБ СДС направиха огромен компромис с първото правителство на академик Денков и те си съгласиха, въпреки че са спечелили изборите, втората по брой депутати сила в парламента да състави правителство. Това беше огромен компромис, който според мен Продължаваме промяната и Демократична България, главно Продължаваме промяната, подчертавам, не оцениха като компромис. Те смятаха, че това им се, как да кажа, просто трябва да е така, а то не трябва да е така. Първата политическа сила трябва да се стави правителство и нямаше никакъв проблем същото правителство, което в момента е в оставка на академик Денков, да е с мандата на Продължаваме промяната и ГЕРБ. На ГЕРБ СДС. И така, че, как да кажа, историята се завърта и удря по носа този, който си е позволил да си го вирне прекалено много. Връщам към Ружа, продължавайки така мислите на Еди Папазян. Ружа, ако си представим и влезем в хипотезата, отиваме към преговори, т.е. топката се тупа с извънредните предсрочни избори, влязат на нови преговори. Как се обяснява на избирателя, че се възобновява връзката с мафията? Образно казано. Изпускане, неправилно на нервите ли бяха тези думи? И затваря ли се по този начин с тези думи и вратата като обяснение към избирателя защо управляват с ГЕРБ СДС? Защо получават подкрепа от ДПС? Аз това исках да кажа точно по-рано. И то е, че всъщност битката е за предизбирателите. В момента не тъкат никакви, според мен и по това, което чувам, реални преговори. Това са просто две групи хора, които се мразят. И вчера, наистина за кратко време, някои от тях, говоря за ПП, Кирил Петков и Асен Василев, си свалиха тези маски на приятеля Борисов и така нататък. И стана ясно, че тези 9 месеца не са потулили лошото чувство. Все пак сега и 2 години от ареста се навършиха. Но преговори ще има, правителство вероятно ще има, има варианти. Въпросът е, че краят му е предизвестен. И в момента това, което наблюдаваме, е битка за кой е виновен. И ако забележите вчера брифингите, двата брифинга на ГЕРБ, особено на ППДБ, постоянно беше акцентирано кой е виновен. Те се опитваха да не бъдат виновни, да изкарат другите. Това е реалната конкуренция в момента е за избирателя и как ще си устроят предизборната кампания. Те не са готови за предизборна кампания в този вид в момента, но вече си подготвят пешките, така че да щото се върви натам. Ако не сега, то края на тази година. Чужа се и нещо друго. Ако влезем в хипотезата пък за извънредни избори, Еди, давам ти думата на теб. Всъщност, какво по-различно ще получим и дали е възможно наистина от последните часове 2-3 дни като динамика, имам предвид на изявленията и това дърпане на килимчето към всяка една политическа формация, като индивидуално действие имам предвид за избирателя, за трупане на политически дивиденти, дали ще ни покажат изборите нещо друго? Някаква друга конфигурация? Не знам каква друга конфигурация мога да ни покажат. Чисто като процентно съотношение на депутатите в парламента едва ли ще е много по-различна. ГЕРБ СДС ще запазят според мен
представителството си. ДПС ще запазят или леко ще дигнат, примерно с един депутат, но не повече. Продължаваме промяната, ще си намалят. Демократична България може би ще дигнат с един или двама. Всичко зависи как са съставени листите. При положение изобщо, че се стигне, което ме съмнява, до предсрочни избори. И останалите партии, според мене, ще запазят представителството си, горе-долу на същите равнища. Единствената партия, която ще дигне, и то може би значително процента си, е партията не гласувам. Или не гласувам за никого. Не подкрепям което... никого, да. Не подкрепям никого, което е, как да кажа сега, аз примерно не гласувам. Но не бих отишъл да пусна бюлетина, не подкрепям никого. Тя вече на последните избори, тази група от хора беше цяла парламентарна група с над 4%, ако не се лъжа. Така че да, ще наблюдаваме почти при евентуални 4%. Избори. Да, почти 4. Малко под беше, да. Прав си. Да, Ружа, ще ти дам възможността да направиш тази прогноза и ти при евентуални избори. Очакваш ли някаква различна подредба и конфигурация? И в този ред на мисли обаче искам сега да чуем Костадин Костадинов от Възраждане, който също има своята политическа реакция на база случилото се. Това е лидера на Възраждане, както казах. И след това да влезем в прогнозата, защото пък опозицията смята, че това е изхода от ситуацията, да дойдат избори, само че след това какво следва, не е ясно. В този грозен пошъл политически сценарий, в който... участва управляващата тройна коалиция ГЕРБ, ППДБ и ДПС, потъват надеждите на българите за нормално развитие на нашата държава. Казахме го много пъти, пак ще го повторим. Успешна ротация означава неуспешно развитие за България. В момента това, което се случва, е нещо безпрецедентно за последните 34 години. Такива грозни политически игри, такива грозни пошли спектакли, такъв цирк, отвратителен. Единственото нещо, което ще постигне, още по-ниска избирателна активност. Хората са отвратени от това, което се случва. Аз, честно казвам, не знам, след като с нощи ППДБ нарекоха Мария Габриел красивото лице на мафията, сега те ще преговарят отново с красивото лице на мафията. ППДБ от своя страна, които пък ГЕРБ използва като прах за пране, защото те буквално ги използваха като прах за пране, сега в момента очевидно нямат никакъв проблем отново да бъдат използвани като кърпички или като салфетки, с които да си измият ръцете техните партньори-разбойници от ГЕРБ и ДПС. Изборите пречистват всичко. Другия вариант е преврат или революция. Това са трите форми на промяна. Избори, преврат или революция, нека още веднъж го кажа. Кое точно от тези предпочитаме? Защото другия вариант е още от същото. Не може да продължаваме повече по този начин. Така повече просто не може да продължаваме. И така, можем спокойно да кажем, че това е работата на опозицията, да критикува мнозинството и в някакви ситуации да иска предсрочни парламентарни избори. Въпросът е, след предсрочните парламентарни избори, а какво мнозинство ще имаме и б тази същата опозиция, каква алтернатива ни предлага за управление, Ружа? Мисля, че това зависи изключително много от предизборната кампания и начина, по който ще се разпадне сегашното правителство. Не мога да се обвържа с прогноза кога това ще се случи, нито за точните мнозинства, просто защото ситуацията е страшно хаотична и най-вече много емоционална. Наистина наблюдаваме лабилност от страна на участниците в ситуацията, на почти всички. И тук не говоря просто за изпускането на нервите от страна на ППДБ вчера и използването на тая реплика, която е Саша им играе много лошо срещу тях в преговорите за лицето на мафията. Но... не става въпрос само за тях. Тук има изостряне на ситуацията. Пеевски е лабилен от известно време. Да, сега се успокоил. Мария Габриел, както Ицо Хазарта забеляза, че вероятно е плакала цяло нощ. Това е негово предполагане. Просто написа го в Фейсбук. Но говоря просто, че се вижда напрежението и това не е ситуация, в която може да се вземе стабилно политическо решение, каквото ни се говори през цялото време. Тоест, тук ще се направи някакъв полукомпромис, но той ще е само в името на това как ще се играе на нови избори. Благодаря ти много за това включване и за отделеното време в кулоарите на парламента. Даваме си сметка, че паралелно с това и работиш. Еди, към те финални думи по този въпрос за изборите и за опозицията и алтернативата, която опозицията дава. Пак за съжаление ще кажа, ще опонирам колежката, че Пески никой не се изпуска небите. Повярвайте ми, гледам го така всичките му изказвания, но това е отделен въпрос. А опозицията няма вариант. Опозицията няма абсолютно никакъв вариант, защото техният вариант е Крим е руски, че иде. И
това не се приема от Европа и от останалите парламентарно представени партии без БСП и Има такъв народ. Така че, каквото и да говори Възраждане, все пак да не забравяме, че ППДБ и специално ДБ се съгласиха на това да са в едно правителство с комунистите и вице-премиер да е шефа на комунистическата партия. Така че няма как да ми говорят, че не може да има някакви компромиси, след като те са се съгласили. Партията, която е мачкала България 45 години, да е с тях заедно, с тези, които са адхок срещу тази партия, в едно правителство. Така че всичко е възможно. Преговорите са въпрос на компромиси. Компромиси ще има, Асен Василев ще се извини. Най-малкото е длъжен като мъж по отношение на дама. Да се извини, защото наистина думите бяха много грозни и не бяха заслужени. Добре. Защото Мария Габриел просто е доказала в европейски мащаб какво представлява. Благодарим ти, Еди, за това включване и на теб. Те първа, уважаеми зрители, следим и в новините, в ефира на Нова Нюс, всичко това, което ще се развива по политическия сюжет до края на днешния ден. Надяваме се до петък, както смятат и нашите парламентарни колеги, да имаме конкретика в отговора на въпроса избори или се подновяват преговорите. Всичко това обаче, за съжаление, не можем да кажем към този час. Спокоен ден ви пожелавам. Останете с програмата на Нова Нюс. Thank you.